Здравейте хора, вие сте в новото видео на Клашера Радо. Тук паднахме доста копи днес, и сега ще се вдигаме и така. И да почваме. Сам съм в къщи. Мога да направя каквото искам. Така, почваме с атака с Ховард. Той не знам. Той мачи ще ни се да пред битката. Така че по-добре да спрах клипа. Все пак ми да 15 минути да снимам, което е ненормално. Изглежда. Мисля да направим често опенинг от другия ми профил, но пък но ми трябва малко време. Често опенинга задължително искам да е с кланче, така че сметнете, той просто няма да е няма да е днеска просто аз и да мога днеска с клан Battle Chess няма да мога. Но ще играем с моите приятели, ще го съберем. Пак ви казвам, профила ми е хакнат. Не в добрия смисъл, някой ми влиза в профила. Дори не знам просто какво става, но някой ми влиза в профила ужасно. Вече имам 6 абоната просто за някой рекорд. Но пък снимам от 2 дена. Така не взеха кота и то няма да ни се дава, така че естествено, че няма да спирам клипа. 10 левел е. Може би нета му е бъгнал, но не знам какво му е станало. Най-вероятно интернета му е бъгнал. 8 часа няма да снимам клип, да знаете. Всеки ден обикновено снимам по 2 или 3 клипа, но 8 часа няма мога. Има филм. Пак ви казвам. Има филм, което е добре. Е най-хубавия филм за мен. Не съм предпочитал. Единайсетторката. Така, атакуват не. И тук доста трудно ще се измъкнем, защото вижте просто 10 левел Fire Spirit, защото имаме 6 левел Хок и 3 мускитара тук напробиха и не взеха колата като дърчи китайци. Енджи китайци. Това се е кръстил Иско. Може да формата на Мариано Иско. Иди да знам. Много хубав вик се е направил този приятел. Казва се Елен, не знам, що се е кръстил Зелен. Добър дих. И така, хора. С партито. Аз спирам малко клипа на пауза и после продължавам. Здравейте хора, отново. Тук почнахме батъл, пуснахме Хок пуснахме Хок и зад него скелета на армия, взехме кулата, той прекалено късно ми пусна миньони, после се изхарчи фаербола, аз спрях миньоните му с зап. Неважни подробности, но да ви ги кажа. И сега говорим бавно. Лесна победа ще е това. Ако победим ще е лесна победа. Ако загубим ще е трудна загуба. Роществото, вижте се,
Тая атака, ако ми е спре, аз да се казвам Байганю. И го убихме. 2688 купи. Знам, че много паднах. Ако за първи път гледате този епизод от всички мои, не съм толкова слаб, но не знаем как ми влизаха в профила, докато бях в битка и само губех, иначе ето вижте ми рекорда 2947 купи, не е малко. Така че не дейте ми казва, че съм слаб. Ама някакъв тапак шугуева. Такова ми излиза постоянно от моя си клан. И вижте колко пари имам сега. Имах 7000. 7000, вижте сега колко имам. 3000. 4 плана правя. И аз па 4 плана. 2 плана направих. То ми похарча парите. Не знам за какви са глупости. И определено не е добър на тая игра. Ето, влизам в профила този клуб. Незабавно ще го качвам в YouTube, да го видят всички, просто невероятно. Ето, влизам в профила, той тапака не знае, че го снимам. Хора, гледайте просто колко е гадно, че влизам в профила. Вижте колко е гадно и подло. Подло и гадно. Ето влизам само в профила. Сега ми похарчи редактора. Хора, няма смисъл да продължавам клипа, защото една вечер цялата го бях изморил. Не вечер, ами един следобед бях изморил, ама той се пукна и от тогава не ми беше влизал. Обаче ето, че сега влиза в профила. Не видим как се развива. Хора, просто този клип ще ви го пусна в YouTube, ще го пусна, обаче ще снимам друг клип от личния си профил. Нещо този не е моя, ми просто ми влиза хакер в профила. Ако си мислите, че хакера ми е спечелил всички легендарки, дълбоко се лъжете. Аз си ги спечелих сам. След 13 победи видях, имам Giant Chest, мисля. Да, Giant беше, което е много тъпо миналия път. Ми се падна Валкирия от него. Не знам на вас как ви се падат майнери и такива работи. Най-често легендарката е майнер от Giant Chest. Не знам как, но ето че ми се пада. От Legendary Chest най-често се пада, кажете го. Спаркито, ами оттам именно ми се падна. От примислен Далога, от клан Батъл ми се падна Принтер 10. Да го видим. Редиката е на хакера.